Анджело е върхът. И камера! Ей, червени, пусни кралицата! Или ще срещне създателя си! Нямам нужда от вас! Да! Идвам! И режи! Не мен, Питър. Режи означава приключваме. Леле, филмът става страхотен! Свалих тази програма за спецефекти. Ще добавя кал и дъжд. А аз изтеглих песен на Лиглото за саундтрак. Доста труд хвърлихте в този филм, деца. Страхотно е, че сте такава удушевени. Вярно е. Още не мога да повярвам, че задачата на Фуд да съживим историята ни допадна. Мисля, че филмът ще му хареса много. Ужас! Не мога да го покажа. Напълно недопустимо. Гадост! Толкова се трудихме, филмът е реалистичен. Да бъдем като викингите, да не се предаваме. Филмът ще бъде видян в цялата му слава. Филмът. Фут е ужасно старомоден. Този проект определя 30% от оценката ни. Ако не го одобри, оценката ми ще падне на 4. Не искам 4. Няма страшно, Шър. Ако разберем какво трябва да променим, Фуд ще покаже филма. Но ние не знаем какво го притеснява. Защо не ни каза какви са проблемите? Явно ще трябва да го помолим. Учителите не искат да ги виждат с ученици извън училище. Затова най-добрият начин да го накараме да ни каже е да го срещнем навън. Ау! Идеално. Сега е седнал. Хайде. Хубаво е да срещна мои ученици. Да, какво съвпадение, че ви срещаме тук. Господин Фуд, бихме искали да разберем защо филмът ни е недопустим. Тоест, ако направим някои промени, ще го покажете ли? Промени? Ще трябва да са доста значителни. Нищо. Да видим. Музиката беше силна, чак нетърпимо. Насилието, макар и автентично, беше прекалено. И любовната история между разбойника Джудже и кралицата на викингите беше изкуствено вмъкната в историята и бе неправдоподобна, а краят бе тъп. Стана късно. Трябва да нахраня Уелингтън. Той нищо не е разбрал. Без музиката, боя, любовната история и края ни остават само едни надписи. Не се получи. Ще трябва да покажем филма какъвто си е. Стратегия 2. Да заобиколим Фуд. Трябва да чуе, че филмът е супер от човек, когото уважава. От някой, който му е голяма слабост. Гребете, мои братя! Да отведем кралицата у дома в Исландия! Фантастично! Фантастично! Пълен е с въображение, творчество, находчивост и информация. Това е лошо. Така ли? Да я привлечем на наша страна. Всъщност, изглежда, че господин Фуд не е съвсем съгласен и не го одобрява. И не иска да покаже филма с другите проекти. И може би ще ни пише двойки. Боже, това е несправедливо. Ще трябва да говоря с Оуен Джей Фуд. И смяташ, че трябва да покажа този ужасно шумен филм? Мис Перла, по-различни сме, отколкото мислех. Не е нужно да се разстройваш така. Не съм разстроен, а смутен. Смутен, че си гледала филма. Тези деца искат да се наложат. Възрастните искат да ги слушаме. Иначе стават по-упорити. Никога няма да покажа този филм в мой час. Йо! Чули, че филмът на Анджело бил забранен от господин Фуд? Страхотно! Човече, сигурно е невероятен! Филмът на Анджело е пълен с насилие, като това. Искам да го видя. Страхотно! Аз чух, че е жесток. Разбрах, че във филма има огнедишещи дракони. Ти нали си по-наясно от мен? Страшна идея, Анджело. Да окажеш натиск, като ги накараш да говорят за филма. Нямам нищо общо с това, че всички са толкова въодушевени.
Голямата уста на Фут е виновна за това. Тишина! И не искам да чувам повече за този филм. Отворете на 124-та страница. Време е да дадем на всички онова, което искат. Сигурен ли си, Анджело? Да махнем всички добри части? Ти реши, шеф. 4 ли искаш? Знам, че оценката е важна, но не мога да гледам как го усъкътяваш. Той е просто учител по история. Не е сценарист, нито режисьор. Няма да оцени добрия филм. Дори да го изяде за вечеря. И така, след внимателно редактиране от страна на създателите на филма, ви представям втората версия на Ерик Червения. О, прекрасно! Отлични оценки и за трима ви! А промените наистина го направиха много по-добър, нали? Леле. Пълно разочарование. За какво беше този шум? Това е задето ме накарахте да бягам от час. Чакай малко. Има и режисьорска версия. Това е онази версия, която Фуд забрани да се гледа. Ей, яко, ще дойда! Искам и аз изгона. Искаш ли автограф? Аз съм от актьорите. Благодаря ви, че дойдохте на премиерата. И сега ви представям оригиналната версия на Ерик Червения. Гребете, мои братя! Да отведем кралицата у дома в Исландия! О, беше тъпо! И никъде не видях дракони. И краят беше тъп.